1400 литра нелегален алкохол, предлаган като домашна ракия, беше иззет при проверки и на Северното, и на Южното Черноморие. Сега от Бургас с още подробности ще включим кореспондентът на Нова, Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей! Тук в бутилки виждате само част от иззетия алкохол от заведения, който се е предлагал за консумация на клиентите. Колко са проверените заведения, какъв е алкохолът и как е констатирано и защо всъщност се е наложило да бъде иззет, сега ще ни каже Иван Пасков, който е началник отдел митническо разузнаване и разследване в митница Бургас. Здравей! Здравейте на вас и на вашите зрители. Това, което виждате, действително е част от задържания алкохол от служителя на агенция Митници. Искам да отбележа само, че проверките са в рамките на утвърден оперативен план за засилен контрол по време на туристическия сезон, който е утвърден от директорите на агенция Митници и директора на Национална агенция по приходите. Обектите са селектирани за контрол от служители на дирекция МРР, като по места те са осъществени както от тях, така и с подкрепата на служители от местните отдели МРР и служители от главна дирекция фискален контрол към... Защо е конфискован този? Алкохолът е конфискуван, тъй като той е установен в търговски обект. Това е един етнокомплекс в близост до Поморие. И към момента на проверката за него не са предоставени документи за начисляване, плащане или обезпечаване на дължимия акциз. Това в Поморие колко литра са? Доколкото знае, има и от два обекта иззети количества във Варна. Така е, да. Това представлява 922 литра. Както виждате, течно с характеристики на етилов алкохол. Какво е точното му съдържание и алкохолно съдържание ще бъде установено след излизането на лабораторните проби, които се изготвят в нашата агенция. Другите два случая са в квартал в град Варна, където в гараж, който е бил близо до специализиран малък обект за дистилация, така наречените казани за изваряване на ракия. Колегите там са установили от порядъка на 415 литра алкохол, отново в такъв вид, наливен в туби, в бидони и така нататък. Колегите от фискалния контрол, от главна дирекция фискален контрол, са установили, че фискалното устройство в обекта не функционира и са предприети съответните мерки. Можем ли да кажем, да дадем становище дали този алкохол е опасен или все още е рано да се каже? Все още е рано да се каже, тъй като все още не са готови лабораторните експертизи. Когато те излязат, вече ще имаме яснота какво точно представлява въпросната течност. Факт е, че последните години нямаме констатирани количества алкохол, които да са с силно завишени стойности на токсични вещества, които да са много опасни за здравето на потребителите. Какви са санкциите, които са наложени на тези заведения, на тези собственици, откъдето са иззети тези количества? Все още няма санкции, но санкцията... По закон каква може да бъде? Да. Грубо казано е двойния размер на дължимия акциз. Да. А каква ще бъде съдбата на това, ако се установи, че е качествен алкохол? Агенция Митници има традиции в това отношение. Този алкохол, който е годен всъщност за реализация, бива реализиран. Организира се търг, на който могат да се яват определени субекти, имащи право да развиват такава дейност. И така. В рамките на две седмици проверихте и голяма част от хотелите All Inclusive по родното Черноморие. Кои са най-сериозните нарушения, на които се натъкнахте? Ами, установяват се бутилки без наличието на бандерол, съответно, както виждате, и алкохол, който не се предлага в нужния вид в фабрични опаковки, бива в този тип, така наречен наливен алкохол. Всъщност това са основните неща, за които следиме, като целта е да запазим здравето на потребителите. За финал можем ли да кажем проверките дали продължават ежедневно и до кога? Разбира се, проверките продължават, но ще запазя в тайна до кога. Към вас, колеги. Това е от агенция Митници Бургас. Благодаря на Цеца Алексова. Сигурен съм, че ще има истинско стълпотворение при търга за домашна ракия, ако агенция Митници го проведе в Бургас. Така завършва твой ден. На тези, които се радват на слънчевите лъчи и морските вълни, много ви завиждам. Гледайте да не изгорите и да не ставате жертва на фалшив алкохол. Усмихнат и пълен с позитивни емоции ден ви пожелавам. До скоро!